Здравейте, аз съм Александър от Ars Motors, но съм по-известен като Ашо. Днес съм натоварен лично с една много специална задача. Наш клиент ни довери своето Audi S8 Plus за лек козметичен ремонт на задната броня, разбирайте пребладисване и смяна на някои детайли, докато той е на почивка в Тайланд. Ние го закарахме при нашите приятели от Technicolor Group, които са и нашите бояджии. Те ми звъннаха да кажат, че колата е готова, така че можем да отидем да я вземем. По пътя ще ви разкажа малко повече за това Audi, както и за нашата услуга и как смятаме да я доразвием. Нека да отидем да видим какво са направили с колата. Добър ден! Днес се очертава готин петък. Есмицата ни е готова. Сложихме я. Ела, заповядай ти я покажа. Освежихме задната броня. Сменихме карбончето да си е ново, да отива на колата както си трябва. Карбонът е много як. Нов, оригинален, както си трябва за плюс. За S8 Plus викаш да няма компромиси с тия работи. Не е китайски. Не са го измислили нещо. След като бояджиите я освежиха, отиваме да измиеме колата, за да може да я преберем в гаража на собственика чиста и да е готова, когато той си пребере да си я вземе. Колата, която караме днес, е на един наш клиент, Ники, който преди няколко години, не помня точно колко вече, видя наша реклама в интернет и супер така плахо ни звънна, за да дойде и да се запознае конкретно с мен. Направихме си една среща в нашия офис, говорихме си, показа ни колата въпросната, беше с нея, показа ни я. Имаше една грешка, check engine, и аз бях много изненадан, защото цяло колата е много отпъната. И Ники доста си я пази и си я гледа и беше много странно за тази грешка. Си говорихме тогава и го попитах защо има грешка. Той ми каза, че са му правили downpipe и софтуер. Аз го попитах дали иска нашия мапер да погледне колата, но той каза, че има доверие на другите момчета, че не обича много да я дава. Така остана в сейф зоната. След това, след няколко седмици, все пак реши да ни докара колата. Нашият мапер наистина я погледна, констатира някои нередности. Оправихме ги и всъщност колата започна да върви много повече, много по-добре и нямаше никакви грешки. Оттам Ники остана доста доволен и започна да ни доверява колата вече и за обслужване. Сменихме масла и филтри, оправихме едни маркучи, които течаха. Не беше нищо специално, но все пак. Оттам той ни се довери още повече. Започнахме изцяло само ние да преглеждаме колата му и да се грижим за нея. И както става с всички останали, не свират на нас, и както става с всички останали клиенти, в един момент границата между клиент и приятел се размива и ние си ставаме приятели. Имаме доста общи интереси, освен колите, и така стигайки до днешни дни, в които всъщност Ники е в Тайланд и най-вероятно когато излезе това видео, той все още ще е в Тайланд, но ни повери колата, защото имаше много леко ПТП, отзад един шофьор леко спря в него, което трябваше да се преблади с бронята, да се смени единия карбонов детайл. Направихме я, докато него го няма, той е в Тайланд, ние взехме колата, докарахме до бояджиите, бяхме си поръчали части, всичко стана, готова е. Днес отиваме да я измием, както казах по-рано, след което си я паркираме в гаража. Но също така ние продаваме този автомобил през Nobel Auto, която ни е дъщерна фирма и която се занимава точно с продажбата на наши клиентски автомобили, които сме си поддържали и знаем доста добре. И всъщност, докато Ники е в Тайланд, има голяма вероятност ние да му продадем колата, защото имаме и пълномощно и всичко. И когато той се върне, да я няма и да е карал за последно преди да замине. Ще пробвам да му звънна в Instagram, за да му я покажем, пък и да разбере, че всъщност днеска услугата му, взимането и връщането и цялата разправия ще му е по-скъпна, защото я взимам лично аз. Не някой от моите момчета, ами лично аз. Така че като му пратя фактурата, трябва да знае защо имат увеличение.
Какво става, бе? Била, ето се на басейнчето се премести. О, разкошно. Сложил си тениска, виждам. Сложил си тениска, как? Ще е професионална. Да знаеш, че записваме, така че не говори глупости, държиме се прилично. Да. Добре. Отивам ти покажа колата отзад, да видиш как е станала. Значи, почваме с детайла бронята, който си станал. Карбона е изцяло нов. Не знам дали се вижда. Вижда се. Да, карбона е нов. Бронята, снимаме я да я видиш. Всичко си е напаснато, направено си е, цветът си е станал. Ето, зум на карбона. И сега ще ходим да я измиеме, за да ти я пребереме чиста. Много съм доволен, че му я показахме. Той много си я обича, както всеки наш клиент. Това е основна черта на клиентите ни. Всичките си държат много на колите, може би затова не се доверяват и на нас. А ние от наша страна мислим да направим нещо като подбранд на Ars Motors. Мога само да ви кажа името, но за другата по-пикантна информация ще си мълча. Black Badge ще се казва подбранда by Ars Motors. Ще дава възможността на заети хора с повече от един автомобил да поддържаме изцяло автопарка им, като ще бъде наистина на доста високо ниво. Ще има много неща, които ще предлагаме, ще могат да се възползват клиентите ни. Насочваме към по-скъпите автомобили, защото имаме такива клиенти. Знаем какво е тяхното ежедневие, знаем, че е натоварено и не всички от тях имат хора, които да се грижат за автомобилите. Ние ще предлагаме тази услуга, ще бъде на наистина доста високо ниво. Идеята е да не е само в България, да има клонове извън България в по-големи европейски градове, но повече няма да ви казвам, защото все пак трябва да бъде малко тайна. Между другото, един друг наш клиент. Как сме, бе? Всичко наред. И аз така. Взехме аудито от автомивка. Доколкото успях да видя, момчета се справили добре. И сега отиваме да върнем автомобила и да го паркираме в гаража. Съответно той ще прашаса, но ние ще сме го измили. Прахта е друг. И с това ще приключим с този автомобил за днес. Колата на Ники вече е на топло, както и самия той. Защото е в Тайланд, не друго. Ако се интересувате от това Audi или други луксозни автомобили, които се продават, може да посетите Instagram страницата на Nobel Auto. Колкото до услугата Black Badge, ще се постараем да бъде достъпна възможно най-скоро. Ако искате повече информация за нея, пишете ни в Instagram или на мен лично. За още видеа и постове, свързани с обслужването на луксозни автомобили, може да ни последвате в YouTube или в Instagram.